Брас, че те питам нещо. Ти коя генерация си? Пензичка колко взимаш? Коя категория си? Може ти лапаш някоя германска пензия, ама ай си. Добра си, извини още това нещо. Абе, ти осигурен ли си там горе, ако се лизнаш негде с усти койните? Извини, а това 6-7, знаеш ли 6-7 шо е? А? Ти ли не знаеш? Абе, ти си умреме, няма да знаем 6-7. Беги, баба, беги. Може да питам нещо. Цело време си вонка на ладното, а иши аз не ли те факи на тебе? Бабе, оди вонка, още това. Оди види вонка тия ирвасите дали са наядани, да домраз. От нашата къща никой гладен не се е уидел. Вземи тука сармичка, постна сарма, не е сладолет това. Айвер, домашен лютеница, да поздраваш баба Мразица, да кажеш от ружа, от струмица, слушна ли? А, така, това. Една желба за мене може ли? Моята желба е сната по-малко да говоря. Не било. Не, а? Не. А едно цеда от Йордан Митев, па ще сака нека, а?